отивате на море, вика, ама ти нямаш Бански. Оттам грабнува съм, отивам в Девин, в един хубав магазин, случваме се една хубава продавач-консултантка и започва, защото то е много важно да не е само продавачка, а продавач-консултантка, и започва жената да ми дава. Един Бански, втори Бански, трети Бански. По едното време ми вика, бабо, нарисува последния Бански, да ти дам ли горнището? Викам, не мой майци, то в долнището всичко се побра. Подбирам се от дома и му викам, няма да ти се размине, купих си Бански. То седи и ме гледа, жена, какъв Бански си купила? Викам, Бански на маргаритки. Иди го облечи. Ворам я, надявам Бански, рибка му пръшнега и то ме гледа и вика, жена, какви маргаритки? Ти ги стори чисти слънчогледи. Оттам ага ми се ядоса и викам, няма да стане тая твоята работа. И аз ще ворам на море без тебе. Обаче баба си е хитра, решава да върви на море на автостоп. Чекайте се, и това трябва да туриме и Сакова 18+. Върви баба на море на автостоп, случва се да ми спре едно много момченце. Младко и щъркливко. И се започва. На първата отбивка спираме. На втората отбивка спираме, на третата отбивка спираме. По едното време се обраща и вика, бабо, ти ще извиняеш, ама я те не питах за къде си. Викам, по принцип майци съм за морето, ама това лабир ще е докъдето ми издържи газон. Отивам на морето, седим 10 дена, баба много щастлива, 7-10 дена, вращам се и тупкам обрешмоя на маса на едни 3000 лева, подчертавам, все още. 3000 лева. Стои моя ма гледа и вика, жена, какви са тия пари? Викам, как какви? Мои са си. А вика, че откъде са? Викам, изкарала съм си ги. Как ги изкара? Викам, как? Със секс. Че жена, то за тебе кой 1 лев ще даде? Викам, аз съм повече и не е тросила. И понеже гледам тук, че сте много младички, ще има и много неженени. Да си ви дам един съвет от баба. Невеста в Родопите се избира зимно време. Върви един, уволнил се вейке, ми дома му е службата, върви при дядо му и го пита, дядо, кажи сега какво следва. И дядо, но като по-хитър човек и му казва, какво следва? Че сега вика се изучи, уволни и сега вика следва женилка. То хубаво вика женилка, как да си избере невеста. Стара съм се обраща и вика, слушай майци, невеста в наше скрай се Ицката Кименов много ли? Ице дано да ме слушаш. Невеста в наше скрай се избира зимно време, ага лети снег. Зимата при нас е най-дългия сезон, т.е. имаш много време за размисъл. И ага лети снег. Невеста се избира по 3 критерия. Това е правилото на 3 Г. Снегон, ага пада, трябва да се задържа на невестата на 3 места. На глава, на гюс и на гос. Тева 3 работи, няма ли ги? Няма взимане. И другото, което е, всички си знаем, че мъж, че жена и кола са на късмет, а пък мъж и куча както ги научиш. И през първите 3 години на брака всеки мъж се бори за надмощие, през следващите 3 за равенство и оттам сетне за оцелеване. Седиме с моя старец и мен ме е удрила една романтика и му викам, старец бре, ние с тебе ега умреме, къде ли ще идиме? В ада или в рая? Оня ме гледа и вика, жена, няма значение, важното да сме по-отделно. И когато си избирате невеста за първа среща, трябва да я заведете на кино. Може ли да мълчи 2 сахатя, взимайте. Легнал моя, ще умира.
И ми вика: жена, ние с тебе се водихме 48 години. Верно ли е? Викам: верно е. Обаче викам: то, че е верно, ама не за разправяне, как съм и норма. То вика: сега искам да ти кажа, че през тези 43 години се е случвало и да ти изневерявам, да вземеш да ми го опростиш. Викам: я и това ще ти го опростя, ама тишко ти, ако оживееш. Слушам ония ден едно младо семейство, жената се ядосва на мъжа и вика: абе, ти знаеш ли, ти мене никъде не си ме водил на романтична разходка. Оня отива, води на романтична разходка. Къде ще отведе? Разбира се, на хубавото триградско ждрило. Яхат се на една хубава триградска скала и такова да имаме огледно. Легат вечер, небе, звезди, всичко както си трябва. По едното време момичето, и то романтично, вие жени се сме по-романтични, вика на момчето: погледни, миличе, какво хубаво небе, каква романтика, колко е красиво, каква хубава лятна нощ. Гледай, вика, и падаща звезда. Пожелай си нещо. Оня вика: пожелах си. Тя вика: айде сега да си споделим пожеланията. Какво си пожела? Оня вика: давай първо ти. И она вика: пожелах си да се омъжа за теб. Оня седи и вика: гледай тази да се враща. И ага сме се задумали за сватби, за женилки, за такива работи. Не мога да споделя какво е най-любимо на майките на момчетата. Какво им е най-любимо и най-мило? Разбира се, че синовете им. Оженил се един, майка му звъни и вика: маме, вечерял ли си тази вечер? Оня вика: разбира се, бе, мама, аз вече съм женен. И она вика: дай, я затова те питам. Ванка, къде си? Ява, майци, знаеш ли какъв хубав асистент ще са ми? Помниш ли Ванка ТКЗС-то? Едно време ТКЗС-то. Ява, Ванка, ява. Вашите аплодисменти за Ванката. Едно време в ТКЗС-то, и си поработила и там. Едно време ага е било ТКЗС-то. Решили едни да водят крава на набдик. По едно време, когато не Бико дохадаше на мотор да обуди крава, там кравата трябваше да иде при него. Вървят, водят крава на набдик и седи бабица гледа какво прави Бикон с крава и зафата и скава да се втрива в стареца. И вика: старец, гледаш ли какво прави крава с Бикос? А как ги гледам, викате, и на мене ми се дощева. Стареца се обраща и вика: жена, то хубаво, ама аз съм взял пари само за крава съм. Благодаря ти, Ванка. Тук, навярно, има и учителки. Няма как да няма. И ето Варни няма да показвам котраси. Подбира се една учителка от тях. И какво се случва? Мъжа и тича пред нея, дава и едни хубави топли пантовки. Она надява пантовките доволна, обраща се и вика: браво, мъжо, 6. Она сяда на масата, мъжа тича с хубава охладена ракийка, салатка. Она тракнва ракийка, хапва салатката и пак му вика: браво, мъжо, 6. След малко оня тича, сервира и вечерята, она хапва вечерята, идват и сили, казва му: браво, мъжо, 6. И му вика: мъжо, с един хубав павъв закачлив поглед: айде сега, вика, в спалнята. Оня вика: жена, няма да стане, я заради един секс няма си рой към успеха. Част от вашият празник. Казвам се Ирина Кихайова и съм член на Клуб Зевзек. Тук срещу мен, за мое голямо удоволствие и за моя радост, е сина на основателя на Клуб Зевзек. Вашите аплодисменти за наследника на Крум Левов, Калуян. Калуяне, благодарим. Оставила баща ти нещо, което да бъде в наследство за много дълго време, да се надяваме, че ще има последователи. Ние сме съхранители и пазители на българския фолклор, на родопския диалект и
Дано да ни има. И понеже си казах Куп Завзех, в Куп Завзех си имаме един прекрасен Ангел Шеев, който пише стихове на диалект. Искам да ви поздравя с едно негово стихотворение, казва се Рецепта. Сърцето ти, ако са пак разхлопе и по аптеки торниш пак, не му и купува лекове скопи. И аз ще кажа ефтин лек. Буднож и лековете не помагат. Даже да са скопи, вносни, когато дерчовете все налегат и поядаш само поздно. Глода и невести, око да се плакне. Дрипките си носи нови. Ракийка, муличко си вечер тракнувай, простотия подминовай. Париците не стигат, ти спорождай и по-чостиш влизай в храма. А политиците агата лъжат, споминай. Леля, мама. От песни мухабет не мой отказва, не спестявай дума блага, с тежка работа са не мой наказва, ей той от болести забега. И накрая искам да ви кажа, един мой любим девиз на Куп Завзех, спазвайте го и вие, мили хора. Давай на душата каквото ище, отче дойде време, нищо да не ще. А сега моля всички да минете малко назад, да направите място, защото следва танц на танцова формация Зареница, която взима дейно участие в създаването на филма за легендата за Орфей и Евредика, където чрез танц, музика и движение вдъхват живот на древния тим. Именно танцори от Зареница изпълняват ролите на двамата влюбени. Заповядайте!